после не се сърдат, че го снимаме. Не, ще варим! Ай, тук има гледка вече. Виж какво става? Улей! Това долу село Дебово са виж. И баба Стара планина. Ама то сутрин и на мръква не става, защото няма толкова изпарение. Ба, не мога държи камерата. Ето е Стара планина. То ще трябва доста филтър полароид трябва. А, с очилата друга работа. Явно се вижда кулата. Но е поваляло сняг. Поваляло е в среден род. Или като говорят родопчани. Чувак! Е, гледай какво става тук черницата. Направо е избухнала. Това е, че ми измръзна палеца. Не палеца. Картичини да го ява. Картичини! Картичинки. И пас, ти пък кой? Яйце? Тиква. От тиква.
Ванко. Yeah.